И здравейте, приятели, и добре дошли с мен в Дисниленд Париж, най-посещавания луна парк в цяла Европа и със сигурност един от най-посещаваните в целия свят. Това не е просто клип, това е моето лично пътуване в света на Дисниленд Париж. Място, което успя да ме изненада, да ме развълнува със сигурност и да ми върна усещането, че чудесата наистина съществуват. Когато пристигнах там, още с първата стъпка усетих нещо различно, колкото и клиширано да звучи. Въздухът беше различен. Имаш нещо в атмосферата, което ме накара да забравя целия шум и напрежение в ежедневието си. Усетих как всичко става по-леко, по-цветно и по-живо. И докато вървях, имах чувството, че навлизам в собствената си детска мечта. Навсякъде светлини, музика, усмивки, аниматори, хора от цял свят, обединени от едно просто, но огромно желание да се почувстват отново като деца, независимо от възрастта си. И това е нещо, което Дисниленд Париж прави, по начин, който не може да се опише с думи. И именно поради тази причина ви показвам тези кадри, тъй като се опитах да уловя магията на Дисни с камерата си, макар и да не успях, тъй като това е някакво преживяване, което трябва да се изпита. Не може да се види просто на камера. Както казах, Дисниленд Париж е едно магично място. Дори не е място. То е настроение, емоция, състояние на духа. Това видео е моят начин да ви поканя да почувствате това нещо с мен. Да усетите онзи момент, в който спираш, поемаш си въздух и си казваш: да, ето тук. Точно тук се случва магията. Надявам се да усетите поне част от емоцията, която усетих аз по време на моето приключение в Дисниленд Париж. Добре дошли в моята приказка. Аре, чао!